българският отбор до момента в мачовете в Москва. Пламен е 34 годишен, 202 см висок. А ето и реферите на този двобой. Първи съдия Владимир Чук от Сърбия. Негов помощник Юрий Бакунович от Беларус. Избраниците на Джан Паоло Монтали. С първи номер Луиджи Мастранджело. С пети Валерио Вермилио. С седми Алесандро Папарони. Десети Лука Тенкати. 14-ти Алесандро Фей. И либеро с номер 6 Алесандро Фарина. Отбора на България. Мартин Стоев залага на Евгений Иванов с първи номер. С трети Андрей Жеков. С пети Красимир Гайдарски. С шести Матей Казийски. Десети Даниил Милушев. И с номер 17 Пламен Константинов. Либеро Теодор Салпаров. Нека да пожелаем успех на нашите момчета. Имат нужда от нашата подкрепа, колкото и да е тя. Всичко обаче зависи от тях. Всеки момент Владимир Чук ще даде, ето го на вашите екрани, първият съдия на двубоя, ще даде сигнал за начало на срещата, сервис за отбора на България. Началният удар ще бъде Андрей Жеков. България, Италия, 0-0. Последен матч от предварителната група. Матч, който ще определи класирането на двата отбора и естествено начинът, по който ще продължат във втората фаза. Жеков. Добър сервис и 1-0. 1-0 за България. Сгреши при посрещането Александро Папарони. Папарони заедно с Чизола са двамата посрещачи в отбора на Джан Паоло Монтали. Отново Жеков. Този път аут. 1-1. Няма никаква изненада в състава на Монтали. При нас вече, вероятно, видяхте и чухте на място на Боян Йорданов. Даниил Милушев. Много добре се включи вчера Милушев. В матча с Финландия той влезе в втория гей. След това обаче заложи на сигурното Мартин Стоев в третия. Днес дава шанс на Милушев. 2-1 за Италия. 3-1. Сервиса на Вермилио. Не със сила, но добре пласиран. Успя да изненада Теди Салпаров. 3-1. 3-1 за дурите. Две на три Казийски. Много очакваме днес от Матей в първите два матча срещу Хърватия и срещу Финландия. Той само на моменти напомняше за класата си. Да припомним, че през миналата година той спечели приза за най-добър играч на Стария континент. А това е точка 3-3. Ето така искаме да го виждаме от самото начало Матей. Неговите проблясъци в мачовете срещу Хърватия и срещу Финландия обикновено се появяваха след втория гейм, някъде в третия, но докато срещу хърватите успяхме да ги пречупим и да победим с 3-2. Срещу финландците не успяхме. Блокаут. 4-3. 4-3 за България. Днес Матей трябва да има и още една сериозна мотивация. От следващия сезон той трябва да играе в Италия на пенините. Матей ще бъде в един отбор заедно с Владимир Николов и Васил Стоянов. А техен треньор, знаете, Радостин Стойчев в тима от Тренто. Още от миналият сезон е с Милен Мляков, така че
Трент се превръща в български отбор. 5 на 4 за България. Евгений Иванов. Пет на пет. Добре беше построена блокадата на Милушев. Не се разбраха кой да покрие тази топка. Краси Гайдарски или Андрей Жеков. 5 на 5. Липсва прословутото италианско самочувствие, с което азурите обикновено започват мачовете с своите съперници. А това е грешка на Казийски. 6 на 5 за Италия. Началният удар с номер 10 Лука Тенкати. Играчът на Модена също не изпълнява сервис с сила. Но пък виждате, че италианците успяха да построят тройна блокада срещу Пламен Константинов, 7 на 5. Иначе на пенините тази година ще играят доста от нашите момчета. Знаете, че Методия Нане вече сключи договор с Монте Киари, а Тодор Алексиев е в Корелиано. Краси Гайдарски, 6 на 7. Милушев. На 6 за Италия. Първа техническа пауза, две точки преднина за турите. Ще използвам тази пауза, за да ви кажа какво се случва в останалите групи. Знаете, че отборите са разделени на два потока тук в Москва и в Санкт-Петербург. В група А в Санкт-Петербург в първия матч днес още една голяма изненада. Холандия победи Германия с 3 на 0 и така лалетата се промушиха във втората фаза. Тази победа за тях беше изключително важна. В този момент те имаха две загуби, докато германците имаха две победи. Победата на Холандия ги вкарва във втория поток, а матча Сърбия и Гърция ще реши кой от тези два отбора ще напусне преждевременно първенството на Стария континент. В група Б тя играе тук в Москва, в Олимпийския център. На първо място до този момент безпроблемно Русия, две победи от два мача. Втори са поляците с победа и загуба. Знаете сензацията, първият ден бронзовите медалисти, сребърните медалисти от световното в Япония загубиха от Белгия с 1 на 3. Топка аут. Но съдиите показват, че има докосване на мрежата от наш играч. Краси Гайдарски е докоснал с блокадата си мрежата. 9 на 6 за Италия. В тази група, ако Русия победи Полша, това е матчът, който ще се играе тук в комплекс Олимпийски след двобоя България-Италия. Поляците ще влязат във втората фаза с две загуби, тъй като белгийците вече си осигуриха място в втората фаза. Те успяха да победят и Турция с 3 на 2. Турците водеха с 2 на 0. Имаха възможност да затворят матча. Не успяха. И в крайна сметка победа 3 на 2 за Белгия и белгийците. При успех на Русия срещу Полша ще бъдат вторият отбор в групата. Ако ние станем трети в нашата група, във вторник, в първи матч от втората фаза ще се изправим именно срещу белгийците. Пламен Константинов, 8 на 9. Добър сервис на Пламен. И още една точка, 9 на 9. Този път Казийски много внимателно надскочи блокадата на италианците и изравнява резултата. 9 на 9. Право на Пламен. Още веднъж казвам, до този момент капитана на българският отбор е най-постоянният играч в нашия тим. Топка за Казийски. Срещу тройната блокада над Вермилю. 10 на 9 за България. Хубава серия на нашите момчета. Три точки
две от които с огромната помощ на Пламен Константинов, който затрудни посрещането, а при третата Матей Казински надигра блокадата на дворите. 10 на 9 за България, отново Пламен Константинов. И отново много добро изпълнение. Сега италианците да видим какво ще направят. Няма да организират атака. Ние имаме шанс за контраигра. Матей Казински и от пръстите на Вермилю. 11 на 9. Ето така искаме да виждаме Матей разярен. Без никакво пестене. С максимална концентрация при отиграването на всяка точка. Джан Пауло Монтали ползва правото си на първо прекъсване. Тези 30 секунди ще ни дадат възможност да хвърлим един поглед на последната група, за която не сме говорили. Група С. Там класирането е две победи за Франция до този момент. Първо място за петлите, второ място за Испания, също с две победи от два мача. Словакия с една победа срещу Словения. Словения бе отборът, който също рано-рано си стегна багажа и напуска шампионата на Европа. 11 на 9 за България. Край на прекъсването поискано от Джан Пауло Монтали. На този момент в двата мача на нашите срещу Хърватия и Финландия Матей Казийски е най-резултатният играч, но пак казвам, той само на моменти загатваше за класата си. 34 точки има реализирани Матей Казийски в двете срещи. 29 за Пламен Константинов. 29 за Боян Йорданов, прощавайте. Този път топката е в мрежата. 10 на 11. Рискуват нашите от сервис. И така трябва да бъде. Слабият елемент, поне от това, което видяхме и срещу Хърватия, и срещу Финландия, в отбора на Джан Пауло Монтали, именно посрещането. Срещането. 12 на 10. Браво на Андрей Жеков. Пак ще повторя това, което казах няколко пъти в предишните си коментари. Андрей играе тук добре, стабилно, далеч в по-добра форма, отколкото беше на мачовете от Световната лига и на финалите в Катовице. Чудесна игра отново на Жеков. 13 на 10. Краси Гайдарски. Следващия сезон той ще играе заедно с Боян Йорданов в Олимпиакос. Този път успех за Матея Чернич. Той се появи на полето преди секунди на мястото на Папарони. Именно Чернич трябва да даде спокойствие в посрещането на италианците. Това иска от него Джан Пауло Монтали. Греши Луиджи Мастранджело. 14 на 11. Андрей Жеков. Започна с точка матча Андрей Жеков. И сега затруднява италианците. Казийски. Този път в плен на Вермилю. На блокадата на Вермилю. Може би скочи по-рано, увисна. 12 на 14. Имахме великолепна възможност да направим разликата 4 точки. Милушев. Добро начало за Дани Милушев. Страхотни качества има това момче. Загадна и по-скоро показа качествата си преди две години, когато за първ път беше включен в мачовете от Световната лига. След това обаче го налегнаха контузии, отпадна от състава на Мартин Стоев. Сега обаче отново получи неговото доверие и до този момент винаги, когато се включва в играта, оправдава това доверие. Казински. 16 на 13. Има нужда Матей от още няколко атаки да се разиграе изцяло. Именно в тази посока виждам и разпределението на Жеков. Търси повече Матей, дава му повече шанс.
сякаш неубедителното начало срещу Хърватия, първите два гейма, в които Матей бе пробит с сервис, оставиха лош отпечатък върху самочувствието му, върху поведението му и до този момент, пак казвам, той все още само загатва на моменти за класата си и за качествата си, но не този казински, който искаме да видим. Дано днес, най-после, Матей и компания покажат истинското лице на българския национален волейбол. За сега 16 на 13 в този първи гейм на двобоя, който ви показваме пряко от комплекс Олимпийски в Москва. Повече от 4000 зрители по трибуните. Те ще се изпълнят за матча Русия-Полша. 10 000 зрители е капацитета на залата. Милушев, 17 на 13. Евгений Иванов. Джан Пауло Монтали започва все по-нервно и по-нервно да поглежда към резервната скамейка. Търси варианти, с които да подобри играта на своя отбор. Лука Тенкати. Аут на Пламен Константинов. И точка за Италия. 15 на 17. Потърси чиста посока. Срещу него бяха Фей и Мастранджело. И двамата имат много добра блокада. Фей е висок 204 см. Мастранджело 202. Отново Пламен Константинов. И отново срещу Фей и Мастранджело. Защо? Странно защо? Андрей избра и в двата варианта атака с Пламен Константинов, който посреща и след това срещу него естествено има двойна блокада. 16 на 17. 16 на 17. Прекъсване за Мартин Стоев. Добър анализ са направили италианците, познават много добре възможностите, качествата на Пламен Константинов и точно за това срещу него отива силната блокада, а Чизоло остава сам срещу Милушев. Край на 30-те секунди, ето го Чизола, капитана на Дзурите, с номер 10 Лука Тенкати отново на сервис. 16 на 17. Милушев, 18 на 16. Можехме и по-рано да изберем този вариант. 18 на 16 за България. Даниил Милушев. Втори сезон в първенството на Франция. Един от най-силните нападатели в шампионата на петлите. Топката е аут. Топката е аут. Няма никакво съмнение. 19 на 16. Атаката на Мастранджело изпрати топката зад крайната линия. Като свинкс е Владимир Чук. Никаква реакция, въпреки репликата и жеста на Мастранджело към него. Смяна. Стойков се появява на полето на мястото на Жеков. Сервис отново Милушев. 19 на 16. Спусна топката. Търсеше, може би, изкъсен диагонал. Сега смяна. Милушев ще отстъпи мястото си на Станев. Двойна смяна. Тактическа двойна смяна, за да имаме трима нападатели при мрежата. Стойков, Краси Гайдарски и Пламен Константинов. Иван Станев, плеймейкъра на шампиона Лукоел Нефтохимик в игра. С номер 14 Алесандро Фей.
18 на 19. Нямаше какво да направи Стойков. Потърси най-доброто решение. Със средна сила насочи топката към блокадата. Там обаче не успяхме да играем след това. И отново в игра за нашите ще се завърнат Андрей Жеков и Милушев. Стойков и Станев ще напуснат. Сякаш не беше готов за атака пред центъра Краси Гайдарски. Потърси взаимодействие още в първия момент Станев с него. Има много резерви Краси в играта си в центъра. Разчита много на него Мартин. Алесандро Фей. И отново топка за Гайдарски. Сега Милушев от блокадата на Чизола. 20-19. Браво на Андрей Жеков. Обърна топката в последният момент. Не очакваха италианците неговото взаимодействие с Милушев. В последният момент Чизола само му протегна ръцете, но това помогна на Милушев за по-доброто отиграване. 20-19. 21-19. Великолепен сервис на Пламен Константинов и контра на Матей Казински. 21-19. Сгреши Чернич. Отново Константинов. И отново проблем за италианците. Фей сега. Топката остава в игра. Милушев. И от блокадата. 22-19. Браво на нашите. Излязахме от много трудна ситуация след двойната смяна, когато италианците успяха да изравнят при 19-19. Сега отново разлика от 3 точки. 22-19. На два пъти, когато капитана Пламен Константинов застане на началния удар, правим серия от точки. Спомнят си, 3 направихме при предишния път, когато Пламен изпълняваше сервис. Сега отново 3 точки за България. 22-19. Джан Паоло Монтали. Доста критики отнесе Джан Паоло Монтали за представянето на дзурите в последните години, но въпреки всичко гол оставиха на пост начало на Италия. 23-19. Браво на Пламен. Намери най-уязвимото място между двамата посрещачи, между Чизола и Чернич, и един и други погледна в обратна посока. Никой обаче не игра с топката. 23-19. Фей. Блокада на Матей Казински. 24-19. Без никакво съмнение, този гейм трябва да бъде за нас. 24-19. Отново Пламен Константинов. Този път аут. 20-та точка за Италия. Чизола. Вероятно Алберто Чизола ще рискува, има много добър сервис. Прави го, но перфектно посрещане на Пламен Константинов. Милушев и гейм за България. 25-20. Печелим първата част срещу дзурите. 25-20. Може би до този момент това е най-спокойният първи гейм, който изиграха нашите, независимо че в един момент италианците успяха да изравнят при 19-19, 25-20. 1-0 за България срещу Италия. Сега да видим какво може да се случи при подреждането в нашата група. Още веднъж да ви кажа, до този момент в класирането на първо място Финландия, голямата
бих казал, супер изненадата в първенството до момента. Финландците с две победи срещу Хърватия и България и загуба с 2 на 3 от Италия. Финландците с 5 точки, 8 към 4 геймово съотношение. Втори до момента Италия с две победи от два мача. 4 точки, 6 към 3. Трето място за нашите момчета. Една победа, една загуба от два мача. Геймово съотношение 3 към 5. Така че при победа, пак казвам, първо ще се изравним с италианците и с финландците. Трите отбора ще имат по две победи и една загуба. Като се махнат хърватите във втората фаза и трите отбора ще влязат с победа и загуба. Така че запазваме абсолютно всякакви шансове за участие в последната заключителна фаза на турнира за финалните матчове. За сега нещата вървят добре за нас. 25 на 20 гейм и излизаме напред срещу европейските шампиони. Вчера тук на трибуните в Олимпийския комплекс бе и президентът на волейболен клуб ЦСКА и брат на Теди Салпаров, Георги Георгиев, заедно с своя съдружник. Те обещаха премия на нашите волейболисти от 50 000 лева, ако спечелят европейската титла, 30 000 за сребърно отличие и 10 за бронзови медали. Разбира се, не е най-важно измерението в финанси. Знаете, че Българската федерация по волейбол също обяви своите премии. Те също са много големи. Но убеден съм, че в днешният матч нашите момчета мислят единствено за своя авторитет, за своя престиж, който бе много накърнен след, пак казвам, изключително тежкото поражение от Финландия с 0 на 3. Начало на втори гейм. Няма промяна в нашата шестица. Евгений Иванов, Краси Гайдарски, Пламен Константинов, Матей Казийски, Милушев и Андрей Жеков, либеро Салпаров. За отбора на Италия с номер 18 започва Матея Чернич. 29 годишния, висок 192 см посрещач, играч на Нови Оренгой. Пак казвам, не е в най-доброто състояние. Атаката му не е най-резултатната, но Джан Пауло Монтали залага на посрещането при него. Именно това е в момента хилесовата пета на италианците. Милушев. 1 на 0 за Италия. Останалите избрани от Джан Пауло Монтали са тези, които започнаха първия гейм. Чизола, Фей, Вермилио, Лука Тенкати и либеро с номер 6, Алесандро Фарина. 2 на 0, Чизола, 2 на 0 за Италия. Матея Чернич не влага максимална сила при изпълнението на сервиса с отскок, но много добре го пласира и затруднява нашата организация на атаката. Отново Чернич и сега успява да затрудни Салпаров. Матей Казийски. 3 на 0. За Италия. Този втори гейм започваме неубедително в атака. Нещо, което ни помогна много в първата част. И точка. Точка за България. Топката е в полето. Фарина не успя да стигне до нея. След това вдигна ръце, сякаш тя е аут. 1 на 3.
Успяхме с блокада да запишем първата точка. Милушев. Милушев бе в основата на тази блокада. Сега Алесандро Фей 4-1. 4-1 за Италия. По пръстите на Матей Казийски, Чизолов успя да отиграе ситуацията. Блокаут. Милушев отново от 2-4. 2-4. И Казийски. Именно с негов сервис започна сериозното точково превъзходство в първия гейм за нас. Сега обаче аут. 5-2. Огромно, огромно желание има Матей за реализация. Дали обаче това желание не е в минус? Милушев и 3-5. В този момент блестящо отговаря на доверието Милушев. Много висок процент на успешни атаки. С няколко добри прояви при блокадата. Добре пласиран сервис. Алесандро Фей. Топка за Милушев. И отново успява да намери пролука. Браво сега и на Матей Казийски. Милушев веднага отиде да го поздрави за начина, по който Матей подаде тази топка към него. 4-5. Знаете, спомнете си, че двамата бяха в онзи младежки отбор, който изпусна световната титла преди 4 години в Техеран. Тогава нашите се завърнаха само с бронз. А резултата вече е 5-5. Пламен Константинов и Краси Гайдарски в тандем с успешната блокада. 5-5. Евгений Иванов. Фей. Този път намери пролука Фей. 6-5. 6-5 за Италия. Чизола. Чизола беше водеща фигура на италианците преди 3-4 години. След това го налегнаха контузии. Сега обаче в предолимпийската година Джан Пауло Монтали е събрал всичко, което може. И отново Милушев. Браво на нашите. Първо за играта в защита и след това задачата, по който Милушев с техничен удар, но по пръстите на блокадата, изравнява резултата 6-6. Милушев. Лошо си подхвърли топката този път. Намери след това ниско и естествено сгреши. 7-6 за Италия, но до този момент в атака и блокада Милушев е много силен, много полезен. Точка за отбора на Италия. 8-6. 8-6. Първа техническа пауза. Лошо бе насочена тази топка от Андрей Жеков към Пламен Константинов. Опита се в последния момент нашия капитан да търси игра с блокадата, но докосни и мрежата. А това стана пред погледа на Владимир Чук. 8-6 за Италия. Първа техническа пауза в този втори гейм. Можем да кажем до момента, че 25-я шампионат на Стария континент е най-непредвидимия, с най-много изненади. Една от тях, за съжаление, бе и победата на Финландия, при това убедително с 3-0 срещу България. Успеха на Белгия срещу Полша с 3-1. Победата днес на Холандия срещу Германия с 3-0 въобще. Както всички
очакваха. Сините са толкова изранени, че всеки може да победи. Всеки. Луиджи Мастранджело, 8 на 6 за Италия. Лек сервис, Пламен Константинов, топка към Краси Гайдарски, не. От блокадата италианците получават шанс, това ще бъде Чернич. Сега втора възможност за контраигра, отново Чернич. И този път топката вече е в нашото поле. Краси Гайдарски и 7 на 8. 7 на 8, браво на Андрей Жеков за блокадата срещу Чернич. При втората възможност на дзурите да спечелят девета точка. 7 на 8. Пламен Константинов. Проблеми за италианците, възможност за нас. И 9 на 8 на 8 е вече резултата. 8 на 8. Чудесно подаване на Салпаров. Андрей Жеков се възползва от височината на топката и изненада защитата на дзурите. 8 на 8. Ново Пламен Константинов. От блокадата този път печели Фей. 9 на 8. За Италия това е най-резултатният играч с 42 точки в два мача, следван с 32 от Алберто Чизола, 23 за Луиджи Мастранджело и 22 за Алесандро Папарони. Краси Гайдарски 9 на 9. За България. Чудесна блокада на Матей Казийски. Това е неговата втора блокада до момента в матча. Ето, единичната блокада. Обърна ръцете по диагонала на Чернич. Аут. 10 на 10. Матея Чернич. Единайсет на 10 за България. Отново Милушев. Този път и Фей и Тенкати се бяха предвижили предварително към Милушев, но намери Дани Пролука в тяхната блокада. 11 на 10. Точка трябва да е това. Точно така, не. За сега топката остава в игра. Да видим Чизола какво ще направи. И в крайна сметка пропилян шанс. След добрия сервис на Андрей Жеков. 11 на 11. С малко късмет Чизола този път стигна до точката, но много ми се искаше тя да бъде за нас. 11 на 11. Това е удара на Андрей Жеков. Задържана топка, това показва Владимир Чук. 12 на 11 за Италия. 12 на 11. Константинов. Топка за Казийски. И Милушев се възползва от отскочилата от блокадата с добра височина топка. Без много сила, но на празно място 12 на 12. Поглеждам към статистиката от първия гейм и мога да ви кажа, че Милушев е с 7 точки, с 8 е Матей Казийски. Матей е на началния удар. Това е точка, да. 13 на 12 за България. Дори не успяха да реагират италианците на този бомбен удар на Матей. 13 на 12. И
И още една точка. 14 на 12. Ето и аплодисменти за нашите, аплодисменти и за Матей. Прекъсване за Джан Пауло Монтали. Това е Матей с извънземни качества е това момче, но много неща му се случиха в последните няколко месеца. Една контузия в кръста, неразборите около преминаването му от Динамо в италианския Тренто, споровете му с българския клуб Славия. Дано всички тези неща сега са забравени и днес Матей да покаже най-после качествата си на играч от класата, за която е признат не само в Европа, знаете, той е номер едно на стария континент за миналата година, но и в света. Матей Казински, 14 на 12 след два негови аса. На 12. Нашите го обърнаха на стрелбище. Първо мощният сервис на Матей свали либерото на земята. След това контрата на Пламен Константинов изпрати топката в тялото на Фей. 15 на 12. Този път аут. 13 на 15. Алесандро Фей. Топка аут. 16 на 13. Техническа пауза. Втора във втория гейм. Три точки предина за България. 16 на 13. 1 на 0 водят нашите момчета срещу европейския шампион Италия. 1 на 0 след 25 на 20. И три точки предина във втория. 16 на 13. Ако хвърлим още един поглед в статистиката от първия гейм, ще видим, че Дани Милушев има 7 точки от 9 атаки. Забележете какъв процент. Това е над 80%. Матей Казийски пък е с 6 от 8. На блокада Казийски и Андрей Жеков оглавяват класирането, а при сервиса Пламен Константинов и Казийски в първия гейм имат по една директна точка. Най-резултатният от отбора на Италия в първия гейм е Алберто Чизола с 5 точки. А по 2 имат Валерио Вермилио. Той ги записа от сервис и Алесандро Фей. 14 на 16. Чизола. Добра игра на Салпаров. И отново Милушев над блокадата на Чернич. 17 на 14. Браво и на Андрей Жеков. Успя до този момент да разиграе всичките ни нападатели. И Дани Милушев получава топка след топка. Върви му играта и така трябва да бъде. Тогава, когато върви играта на един нападател, той се използва до край. Милушев. Топка сега за Пламен Константинов. Потърси игра по правата, но попадна точно на ръцете на Луиджи Мастранджело. 15 на 17 и отново можем да отличим Теди Салпаров за играта му в защита. Луиджи Мастранджело. Много се концентрира Мастранджело. Видяхте, че нямаше за какво. Всъщност, какво по-хубаво от това. Грешките на италианците при изпълнението на сервис да стават все повече и повече. Пламен Константинов, 18 на 15. Чизола. Аут. Топката е аут след атаката на Лука Тенкати. И 19 на 15. Ето още веднъж. Да. Зад крайната линия няма никакво съмнение. Точка 19 на 15 отново Пламен Константинов.
този път аут. 16 на 19. Вермилио. Трябва да бъдем по-внимателни при изпълнението на сервис от плеймейкера на италианците. Вермилио, пак казвам, не изпълнява силов начален удар, но много добре го пласира. Ето и сега Пламен Константинов обаче с великолепно подаване към Андрей Жеков. Там взаимодействие на Жеков с Гайдарски и 20 на 16. Краси Гайдарски. Блокаут на Чернич. Този път успя все пак да прати топката първо в ръцете на Казийски и след това в аут Чернич. 17 на 20. Чернич. Салпаров. Великолепно към Жеков. Казийски и 21 на 17. Пак казвам, до този момент много изчистена игра на Андрей Жеков. Използва максимално възможност на всички наши нападатели. Жеков, 21 на 17. Фарина. Вермилио. Топката остава в игра. Матей Казийски. И 22 на 17. Тройната блокада на италианците увисна. Всички очакваха много мощна атака на Казийски. Технично видя обаче Казийски, че няма никой зад блокадата. 22 на 17. Смяна в отбора на Джан Пауло Монтали. Излиза Лука Тенкати с номер 17. На полето се появява Андрея Сала. Андрей Жеков. Аут. Още една атака сгрешиха италианците. Този път фей. 23 на 17. Все по-трудно и по-трудно става на дворите. Джан Пауло Монтали ползва правото си на второ прекъсване. 23 на 17. Край на 30 секунди за Италия. Дали е успял Джан Пауло Монтали да нанесе някакви корекции? Разликата стана сериозна. Смяна в нашия отбор на мястото на Пламен Константинов, който ще получи сега някаква помощ от нашия масажист в игра Методи Ананиев. Андрей Жеков. Точка за Италия. 18 на 23. Андрея Сала. Доста опитен играч е Сала, висок 202 см. От два сезона получава възможност да облече националната фанелка. Сега обаче играе за нас. Пак казах, няма нищо по-хубаво от това. Италианците да грешат при изпълнението на сервис. 24 на 18. Убедително отиваме и към спечелване на този втори гейм. Казийски. Отново италянец на земята след неговият удар. Сега възможност за последна атака. Топката остава в игра, но има докосване на мрежата от фей. 25 на 18. Гейм за България и повеждаме с 2 на 0. 2 на 0 за България срещу европейския шампион Италия. До този момент италианците срещнаха подобна съпротива само от Финландия и то в третия и четвъртия гейм. Сега обаче начинът, по който нашите играят, няма нищо общо с това, което наблюдавахме в мачовете на България с Хърватия в първия ден и в вчерашния срещу Финландия.
Напротив, виждаме един коренно променен отбор. Един отбор събрал всичко в себе си. Един състав, в който Андрей Жеков успява да създаде условия за всички нападатели и те до този момент се справят великолепно в атаката. А като прибавим и успешната игра на блокада и хубавите сервиси, които изпълняват нашите, нещата си идват на мястото. Ето това е Made in Bulgaria, както се казва. Това е класа на България. Трябваше обаче за кой ли път ноже да опре до кокала, за да покажем на какво сме способни. Разбира се, спирам до тук, защото 2 на 0 не е краен резултат. На един гейм от победата сме, но този гейм тепърва трябва да бъде спечелен. Още веднъж да повторим. 25 на 20, 25 на 18. 2 на 0 за България. 2 на 0 срещу Италия. Италия, която дойде тук като европейски шампион от последното първенство. А италианците са шампиони на Стария континент и от предишния шампионат, който беше пък в Германия. Така че италианците са отбор в каквото и състояние да са. Винаги отбор, който вдъхва респект в съперника. Но днес в матча, който да наблюдаваме, за сега на полето отборът, който диктува нещата, отборът, който е с класа над съперника си, е България. България, Италия, 2 на 0. Трибуните, пак казвам, постепенно започват да се запълват в Олимпийския комплекс в Москва. Това съоръжение е построено преди 27 години за Олимпиадата през 80-та. Е с капацитет 40 000. Разделено е в момента на две половини, а едната половина на още две. В едната част от тази четвъртина е официалното игрище и трибуните. Всъщност, именно от там момента наблюдаваме двобоя. Другата част е игрално поле за загряване преди двобоите. 10 000 зрители се очакват на матча Русия-Полша. Днес в Москва, в руската столица, денят започна с дъжд, с много вятър, студено, дори бих казал много студено време. Но пък това 2 на 0 достатъчно ни стопли. 2 на 0 за България срещу Италия, начало на трети гейм. Иначе след вчерашния леден душ от Финландия, даже и не ми се говореше за волейбол. Колкото и да се опитвахме да си обясним загубата от северняците, нямаше такова. Обяснението беше едно. Играхме слабо, не успяхме да покажем отборен дух, отборна игра и затова загубихме. Сега обаче нещата изглеждат по друг начин. 2 на 0 за България, начало на трети гейм. Краси Гайдарски. Италианците повеждат 1 на 0 с номер 10 Лука Тенкати. Той ще изпълни началният удар. Константинов. И това е равенство. Една на една. Интелигентно, умно. Евгений Иванов покрай двойната покана на Чизола и Бастранчево. Колкото и да направи опит да играе с топката Тенкати. Ето виждате Плонжа. Просто остава за красивото повторение, но нищо повече. Казийски. Опит за блокаут. Да. 2 на 1. Браво на Андрей Жеков. Отново страхотно спасяване на Жеков. А след това Пламен Константинов насочи удобна топка за Матей Казийски, който въпреки тройната блокада успя да я надиграе. 2 на 1 за България. Андрей Жеков. Зело нямаше какво да направи.
Дори ако излезе вън от залата, сега няма да му е необходим чедър след това, което се случи. Истински баскетболен чедър срещу атаката на Чизола от Евгений Иванов и Данаил Милушев. 3-1 за България. Женков. Фей. Втора точка за Дворите. Аут. 4-2. Пожелах си тези грешки на италианците. Дали Господ ме чу или те толкова си могат в момента. Топка аут на Фей. 4-2. Матей Казийски. Фарина. Проблеми за атаката на италианците. Топката остава в игра. Фантастично спасяване на Теди Салпаров. И още едно. Този път обаче няма да може Теди да стигне до топката, след като тя отскочи от ръцете на Казийски. 3-4. Последни напани на италианците. Чизола. Алберто Чизола, капитана на италианците. И отново фантастична игра в посрещането на Теди Салпаров, а Пламен Константинов през Вермилио. Точно така, там където е плеймейкъра на Италия, там трябва да се атакува. 190 см висок Вермилио и за нашите нападатели неговата блокада не е сериозно препятствие. 5-3. Евгений Иванов. Пламен Константинов. За съжаление този път топката докосна антената. 4-5. Мастранджело. Шест на четири. Женков, Краси, Гайдарски. До този момент много силни в центъра двамата. Много резултатен е Краси. Получава добри топки от Женков, Милушев. 6-4 за България. Аут! Никакво съмнение. Топката е аут след удара на Алесандро Папарони. Папарони се завърна на полето на мястото на Чернич, но като видя тройната блокада, реши да търси чиста посока по правата и изгреши. 7-4 за България. Смяна. Отново играта на пуска. Лука Тенкак с номер 17. Андрея Сала. Милушев. Милушев на сервис. 7-4 за България. И отново проблеми за Дурите. Сега да видим какво ще направим. Жалко, жалко. Наистина е жалко. Иначе аплодисменти за огромното желание на Дани Милушев да играе с тази топка. Иначе тя отиваше точно в Теди Салпаров. Но по-добре да сбъркаш от желание, отколкото да изгледаш лесната топка как ще падне. Вермилио. На 5. Добре, че Владимир Чук не прекъсна играта. В един момент, докато се разиграваше тази топка, на полето се появи едно от децата, за да завършва пода. В последния момент успяха нашите някакси да го избутат. 8-5 за България. Първа техническа пауза в този трети гейм. И веднага отново поглед към статистиката, както се казва, когато цифрите говорят и боговете мълчат. 13 точки за Матей Казийски след първите два гейма. 14 за Дани Милушев. По 4 за Краси Гайдарски, Андрей Женков. 3 за Пламен Константинов. И веднага, забележете, 14 точки за Дани Милушев от 18 атаки. 8 за Матей Казийски.
от 13. По две блокади отново за Жеков и за Казийски, а при сервиса вече Матей Казийски с 3 директни точки, една за Пламен Константинов. Общо от 50-те точки, които сме спечелили, 29 са от атака, 5 от блокада, 4 от сервис и 12 от грешки на съперника. Пламен Константинов, 8 на 5. Парони също усети силата на нашата блокада. Дори не успя да види кога се върна топката в полето. Пламен Константинов 9 на 5. Това трябва да бъде 10-та точка. За сега успяват да спасят тази ситуация италианците, но пък виждате, буквално разстрелваше удар на Казийски при тази контра. 10 на 5. 10 на 5. Джан Паоло Монтали може би не знае къде се намира, така както изглеждахме ние вчера срещу финландците, но казах в началото на своят коментар, само победа срещу европейския шампион днес може да изтрие срама от онова 0 на 3 вчера срещу Финландия. За сега нашите правят това по най-добрия начин. 2 на 0 и 10 на 5. Шеста точка за Италия. Шанса, късмета можеше да бъде малко по-благосклонен за нас. Ако топката беше се завъртяла от другата страна на мрежата, нямаше как да реагират италианците. Казийски. Фей този път успява добре, за да се справи с неговата атака. 7 на 10. Папарони. 7 на 10. И отново фей срещу Казийски успява да спечели това надиграване. 8 на 10. Може би прекъсване за Мартин Стоев. Точно така. Повече височина трябва да има топката за атаката на Казийски. Търси повече скорост Андрей Жеков и в двата случая топката беше по-заострена, но пък това не дава възможност на Казийски да се разгърне и така става по-лесен за блокадата. В случая Фей и в първата и във втората ситуация добре затвори диагонала и успя да спечели тези надигравания. 8 на 10 за България. Сервис за Италия. Жалко, че комфортната разлика от 5 точки се стопи на 2. Папарони. Единайсет на 8. Ще не очакваха тази атака на Краси Гайдарски италианците. Много се бяха ориентирали към двата краища. Знаете, че имаше известни проблеми в нашия отбор при атаката в центъра, но тези неща сега изглеждат доста по-изгладени. Краси Гайдарски, добър сервис. Топката остава в игра. Да. Остава да играе и с нея и Милушев, но в крайна сметка точка за Италия. Номер 17, Андрея Сала. Топка за Казийски. Блокаут.
Този път опита на Фей да затвори правата не му донесе успех. Само помогна на Казински за отиграването. 12 на 9. Андрей Жек. Възможност за нашите. Топка за Казийски. Фей по някакъв начин успя да играе с топката. Нов шанс за българския отбор. И аут. Аут на Евгений Иванов. Жалко. Жалко, защото пропиляваме златни възможности. Фей. На 12. Трета блокада срещу атаката на Казийски в последните няколко разигравания. Отново Фей. Разликата се смъкна само на точка, след като беше 5. На 11. Реваншира се веднага Казийски. 13 на 11 и сега да видим какво ще последва след неговото изпълнение на сервис. Топка за Чизола. 12 на 13. Добро бе изпълнението на Казински. Добре бе построена и блокадата. Още малко, ако бяха нашите в задно поле, зад крайната линия щяха да овладеят тази топка, да я оберат. Чизола. 12 на 13. Евгений Иванов. Ето така трябваше да завърши предишната топка, която получи. И разликата нямаше да бъде 2 точки, а 4. 14 на 12. Евгений Иванов. На 14. Нистови усилия полагат италианците за оставане в матча. Мастранджело. На 13. Отново главата на Пламен роди най-доброто решение. Технично. Зад блокадата и мат за Италия. 15 на 13. Милушев. Успех на Папарони срещу Андрей Жеков. Вермилио. На 15. Най-после успяха да направят блокада и срещу Милушев, италианците. 15 на 15. И точка преднина за Италия при втората техническа пауза. Жалко наистина, че пропиляхме златен аванс. 10 на 5 беше резултата в гейма. Сега е 16 на 15 за Италия. Пак казвам, в никакъв случай отбор като Италия не трябва да бъде оценяван, да се смята, че едва ли не е вдигнал белия флаг. Италианците, които в последните 15-16 години неизменно са на върха в
пространство, вече са закърмени с шампионски дух, никога не се отказват. И в този матч всичко все още не е свършило. 16 на 15, точка преднина за Италия. Много успешна игра на Милушев. Славен Константинов на сервис. Или пък тук няма да дойде поредната серия на нашия отбор. На 16. Браво и на Пламен, браво и на блокадата ни. Успех срещу Фей. 17 на 16. Очаква нашият капитан да получи топката от децата, които се подават покрай страничната линия. Сега вече тя е в ръцете му. Не бърза Константинов. Още една точка. Още една точка. Категорични са съдиите. В полето е сервиса на Пламен. Въпреки несъгласите на италианците, едва ли обаче съдиите ще променят своето решение. 18 на 16. Ето го, първият царя на двобоя, Владимир Чук от Сърбия. Това трябва да бъде точка. Точно така. 19 на 16. Браво на Пламен. Поредната серия, както си я пожелахме, се случва. Три точки след негови сервиси. 19 на 16. Ето още веднъж. Буквално след сервиса на Пламен. Фарина, Алесандро Фарина, либерото на италианците, падна на земята. Толкова бе мощен удар. Удара на Пламен от сервис, а останалото довърши Матей Казински. Контрата не беше никакъв проблем. 19 на 16. Загуби концентрация след прекъсването поискано от Монтали Пламен. Може би не трябваше толкова сила да влага, но пък, пак казвам, той може да си позволи риска до този момент. На три пъти след негови сервиси правим серия от точки. Милушев. Топката остава в игра. Фарина. Чизола. 18 на 19. Алесандро Папарони. 18 на 19. Топката е аут. 20 на 18 за България. Две точки и два гейма преднина за българския тим. 20 на 18. Да припомним, 25 на 20 и 25 на 18 завършиха първите два гейма. Фарина. Щастливо да се получи тази топка. Най-важното е, че е за нас 21 на 18. Ето виждате как щастливо Андрей успя да промуши топката между ръцете на Андрея Сала и мрежата. Смяна сега в нашия отбор. Стойков се появява на полето на мястото на Андрей Жеков. 21 на 18.
естествено. Блокадата трябва да бъде засилена. Това прави с тази смяна и Мартин Стоев. В сервис на... Сега кой ще играе като разпитател? Евгений Иванов. 22-18. Фантастичен матч на Милушев днес. Безспорно. С изключителен процент в атака. Браво на Милушев. Браво на това момче. И това, което се искаше от Стойков, го направи Казийски. Сега отново италианците в контраигра. ...19-22. Може да бъде по-внимателен Стойков, но нека да не бъдем толкова придирчиви. Той си свърши работата, от направи една успешна блокада. 19-22. Андрея Сала. Не, няма да могат да играят италианците. Вермилю погледна в ляво, в дясно. Нямаше кой да играе с тази топка и 23-19. 23-19. Две точки делят България от победа срещу европейския шампион Италия. Топка аут. 24-19. И няма никакво съмнение, че този матч ще бъде за България. 24-19. Пак казвам, това е най-доброто, което нашите можеха да направят. Това е матча, с който измиха срама от загубата от Финландия. 20-24. Нека не дърпаме дявола за опашката. Още една точка, за да бъде... Българският триумф записан и в протокола. 20-24. Фей. Чизола. 21-24. Матей е вдигнал високо ръка. Поема отговорността за това, че не завърши тази атака. 21-24. Смяна в нашия отбор на мястото на Евгений Николов, на Евгений Иванов в игра Николай Николов. Алесандро Фей. 21-24. И това вече е гейм и мат за България. Матей Казийски, 25-21. България победи Италия с 3-0. И с тази победа нашите оправиха всичко онова, което се случи след кронната и, бих казал, неочаквана загуба от Финландия. 3-0 срещу Италия, срещу европейския шампион. И в групата нашите момчета ще бъдат втори. Веднага поглеждам какво ни предстои след почивния ден утре, като втори в групата. Отбора на България ще играе срещу първия от група Б. А това по всяка вероятност ще бъде Русия. Още веднъж браво, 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 български момчета. Браво за мача, който изнесехте днес. Успяхте с тази победа да заличите онова 0-3 срещу Финландия. Дано повече това не се случва. Браво на Пламен Константинов и компания. Браво на Мартин Стоев и Владислав Тодоров. Още веднъж България победи Италия с 3-0 и влизаме във втората фаза с победа и загуба. Победа срещу Италия, загуба от Финландия. Но с тази победа отново запазваме шансове да играем в четворката за медалите. Още веднъж резултата 25.